днеска на живото предаване. Някак си стана така, че няма място за мене на сцената. Не знам, колега, със сцената? Добре? Така, ами да, може ли да поканя на сцената джудо клуб Лъвско сърце с треньор Траян Русинов. Моля за аплодисменти за Траян Русинов, който бърше. Ще те взема вкъщи. Джудото е пътят на уважението, дисциплината и вътрешната сила. Под ръководството на треньор Траян Русинов, децата от джудо клуб Лъвско сърце ще демонстрират техника, дух и спортна етика. Нека се научим от тези деца. Всяко падане ги прави по-силни, всяко движение по-уверени. Горди и смели, те с право носят име Лъвско сърце. Моля за вашите аплодисменти. Под ръководството на треньор
Траян Русинов и Ани Бояджиева, децата от джудо клуб Лъвско сърце демонстрираха техника, дух и спортна етика. Всяко падане ги прави по-силни, всяко движение по-уверени. Горди и смели. Лъвско сърце. Бурни аплодисменти за най-големия и висок мъж. Скъпи приятели, нещо се случва. Още някой излиза на сцената. Опа! Оле, оле! Опа! Браво! Браво! Така се защитава момиче. Бурни аплодисменти, моля ви се. Скъпи приятели, моля за вашите бурни аплодисменти за джудо клуб Лъвско сърце с треньор Траян Русинов и Ани Бояджиева. Господин Русинов, заповядайте да си получите грамотата, само че пред сцената. Госпожо Кмет, моля ви, заповядайте пред сцената. И може ли да помоля малкото лъвче за една минутка със знамето да дойде? Моля ви за бурни аплодисменти и за този малък лъв, който държа през цялото време това знаме. Скъпи деца, вие връщате вярата в мен, че България ще просъществува, че такива деца като вас, които имат сила, воля, дисциплина, са нашето бъдеще. Приемете моите искрени благодарности, че днес на това време бяхте с нас. Приемете моите поздравления. Благодаря ви много. Така, преминахме през няколко неща. Обаче сега вече